Скъпи приятели, намираме се на гребния канал в Пловдив, където утре и в неделя ще се проведе 63-то световно първенство по спортен риболов за нации. В момента повече от 200 състезатели от 34 национални отбора провеждат последната официална тренировка преди утрешното състезание. До тук те тренираха 4 дни, в които основно се ловиха едри риби, като шаран, амур и каракуда. Сега ще отръгнем по секторите, за да ви представим всеки един отбор. Welcome, dear friends. We are on the rowing channel in Plovdiv on 63rd World Championship for Fishing. Most of 200 competitors from 34 nations are here. Now we are going to show you the official training day. For the last 4 days, all teams catch big fishes like carp, amur and charos. Now we are going to show you the boxes and all teams. Сега сме в крайния бокс номер 34, където лови националния отбор на Германия. Германците, както и всички останали отбори, в момента тестват два вида риболов. Единият риболов с щека на по-къса дистанция. Щеката представлява въдица с дължина до 13 метра, която покрива дистанция от порядъка между 13 и 15 метра. С нея се търсят по-близки риби, които евентуално са се завъртели на захранените места около брега. Другия начин на риболов е така наречения риболов по-английски с мачове пръчки. С тях се покрива дистанция от порядъка на 30-35 метра. С нея се търсят рибите, които са малко, които са на по-далечна дистанция. Захранването на канала с вода беше спряно, в резултат на което настъпи промяна в самото течение и движението на водата по канала, както и нивото на водата спадна с 20 см. Прогнозите как това ще се отрази на риболова преди тренировката бяха противоречиви. Някои очакваха, че кълването ще стане по-динамично, други очакваха, че рибата ще бъде по-пасивна. Предстои в края на тренировката и при измерването на улова да разберем кое от двете мнения е било вярно. В бокс номер 33 лови отбора на Австрия. Ето виждаме как един от техните състезатели успя да улови сравнително едра риба, може би шаран. Сега ще разберем какво е хванал, след като успее да го кепчоса. Виждате как той мори рибата само с предната част на дългата си въдица тип щека. Останалата част е качена зад него на тези уреди, които се наричат магаря. Доста приличен екземпляр. Вижда се, че за разлика от германците, повечето австрийци в момента са заложили на риболова на по-близка дистанция с щека и съдейки по това, че този състезател вади риба, това очевидно е тактика, която поне до този момент работи добре. Ако виждате зелената част от линията на за съжаление, той изпусна рибата. Може би беше шаран или бял амур. Виждаме още един, може би, шаран закачен на щека от отбора на Австрия. Четири минути вече се опитва състезателят да обърне рибата, да я приближи близо. Изваждането на рибата изисква първо време, второ железни нерви, тъй като не бива да се бърза в никакъв случай, тя трябва да бъде добре изморена. Виждате в горната част на линията, че има ластик, който всъщност при риболова с щека той изморява много рибата. Наистина това е шаран и то доста хубав, със сигурност около килограм. Така наречената състезателна риба. Ето видяхме как на отбора на Австрия буквално за няколко минути му клъвнаха два шарана. Единия го изпуснаха, другия успяха да го уловят. Рибите се изпускат и поради това, че регламента изисква да се лови без контри, което допълнително усложнява ваденето. Една от големите загадки на шампионата, как да се махнат толстолобите. Твърди се, че един от начините е първо захранката да бъде много компактна и да не прави облак в водата, за да привлича този вид риба. Другото е да няма абсолютно никакъв аромат в нея. И третия фактор е да съдържа много повече глина и доста по-малко хранителни съставки. Казва, че тук на гребния канал състезателите, които практикуват спортния риболов, глината е задължителен елемент от подхранката. Да. Глината се използва първо за да свали
хранителните съставки до дъното. И второ, тя си е компонент от цялото хранително петно. Но в различните ситуации съотношението между количество глина и количество храна, което се размесва в захранката, е различно. И доколкото разбрах, тук се изисква да има повече глина и захранката да бъде по-бедна от към хранителни съставки. Прави впечатление, че състезателите използват тези първи минути и първи часове от тренировката, за да изпробват различни храни, различни аромати и различни... Аз се казах аромат, почти не... Поне това, което имам като информация от нашите национални състезатели и от другите отбори, че не трябва да има почти никакъв аромат в захранката, тъй като той привлича толстолоба, за който казахме, че не се брои в класирането. Той не се зачита. Да. А отбора на Франция залага на мачовия риболов към момента. Виждаме, макар че и мач и щека в съседство, да облавят сектора. Една част от състезателите ловят на мач, друга част от състезателите ловят на щека. Те просто експериментират по кой от двата метода се лови по-добре. Сега пред нас виждаме Диего да Силва, може би най-добрият състезател на Франция, световен шампион с тима на Франция от 2004 година и един от, може би, най-добрите състезатели в света. Успяхме да разговаряме вчера с него. Той в момента използва мачова техника на риболов, търси рибата на далечна дистанция. Може би такава е задачата, поставена му от капитана на френския национален отбор или той така се експериментира. Вие виждате, че всеки състезател има под ръка и достатъчно и щеки и мачови пръчки, за да опитва най-различни техники и тактики за улов на риба. Сигурното е, че няма състезател, който, ако му тръгне риболова на мач много активно, той да почне да дърпа риби една след друга. Просто първо, за да не се издаде, и второ, защото той вече е разбрал, че по този начин риболова върви. Поне аз така разговарях вчера с капитана на белгийския национален отбор и той това каза, че доста състезатели предпочитат, ако им тръгне риболова по един метод, просто да спрат, за да не получават другите информации. Направи ми впечатление, че по време точно на този анализ, който правят състезателите, се случват най-необичайните и най-изненадващите събития. Докато се търси, да речем, каракурата, която е състезателна риба, се закача и по някой шаран голям, също така и амур. Да, това вече според зависи каква риба се е завъртяла в съответния бокс, в който тренират отборите. Има места, където кълве повече каракуда. Има други места, където се върти повече шаран и амур. Примерно тук в тая част на канала може да излиза повече шарана, там около моста да има повече каракуда, а след моста да кажем да има пък повече дребни риби, тъй като в канала има също и оклей. И за да бъдат избягнат дребните риби, примерно да не бива да трябва да се храни с бял червей. Има абсолютно най-различни схеми. Всеки от тези участници на световното първенство е изключителен капацитет в спортния риболов и всеки има достатъчно способности, начини да реагира спрямо поведението на рибата, за да успее да хване повече. Чували сме дори за състезатели за световни имена, които манипулират поведението на рибите. Именно, да. Но това са риби, които се привличат от храната, мирни риби и фактически чрез захранката и някои пъти чрез специфични придвижвания на стръвта, при леко придърпване и залъгване, да се провокира кълване. Капитан на националния отбор на Франция сега ще ни обясни как протича до тук, вече върви втори час от официалната тренировка. Comment passe l'entraînement, les premières 10 heures? Je vais dire difficile parce qu'on veut toujours plus de poissons. Бих казал трудно, защото винаги желанието ни е да ловим повече риба. Mais il y a quelques poissons. Je pense qu'il y aurait du vent, on en prendrait beaucoup plus. За съжаление, духа вятър, тъй като ако имаше вятър, може би щяхме да уловим доста повече. Il y a beaucoup de petits poissons et c'est vrai qu'on recherche les beaux poissons. Тук в нашия участък има много голямо количество дребна риба, докато нашата цел е да ловим едри риби, тъй като те носят точките, те носят по-доброто класиране. Quelle espèce de poisson vous pêchez aujourd'hui? On pêche toutes les espèces, mais on recherche surtout les carpes
parce que c'est les poissons qui pèsent le plus. Ние ловим най-различни видове риба, но нашата основна цел е да търсим шараните, тъй като те тежат най-много и правят резултата най-добър. На една от щеките на състезателите от Франция се закачи и нещо по-класно. Виждаме в момента как се опитва да умори рибата и да я вкара в кепчето. Ето шараните, които капитана на френския отбор търси. Voilà la carte que vous cherchez. Oui. Maintenant il a pris. Oui, tout à fait. Още един шаран успяха да уловят. Очевидно тактиката им сработва към този момент. Като виждаме, че те успяха да уловят и по двата метода. И на по-далечната дистанция с мача и на по-близката с щеката. Това е националният отбор на Испания. В предишните дни те имаха противоречиви резултати. Веднъж се похвалиха с по-добър улов. През другия ден казаха, че са им кълвали прекалено много толстолоби, които не се зачитат в класирането и очевидно те ще трябва да направят някаква промяна в захранката си в тактиката на риболов с цел избягване на тази риба. И тук, както при другите отбори, виждаме, че един опитва на щека, друг опитва риболов на мач, за да се формират окончателно тактиката за утре и за неделния ден, когато ще бъде самото световно първенство. Сега виждаме в този бокс националния отбор на Херцогско Люксембург. Интересно беше, че когато те дойдоха, аз им споделих с техния капитан, че националният отбор на Люксембург, но не по риболова, по футбол, се е представил чудесно съвсем наскоро в България и са успели да вкарат 3 гола на нашия национален отбор, въпреки че загубиха мача с 4-3. Отговорено ми беше, че националният отбор на Люксембург е доста по-добър по риболов, е доста по-добър от този по футбол, тъй като няма начин да хванат 3 риби, а да изпуснат 4. Успяхме и ние да разговаряме с тях. Имаха сериозни проблеми точно с толстолобите в гребния канал и в момента техния анализ и прочит на трасето е свързан точно с това. Да избегнат кълванията на този вид риба, която, пак казваме, не се зачита по време на състезание. Определено в спортния риболов са доста по-голяма сила, отколкото в останалите спортове. Вивиан, капитан на националния отбор на Люксембург, сега ще ни разкаже как протича тренировката на техния тим. Вивиан, le capitaine de l'équipe de Luxembourgeois, va nous raconter comment passe les premières heures de l'entraînement officiel de l'équipe de Luxembourg. Bon, le début s'est montré un peu difficile. On a très peu de touches. On a pris 2-3 carpes, on a pris des carassins. Même une petite plaquette, une petite brème. Успяхме да уловим обаче няколко шарана, няколко каракуди, една малка платика. Sur la canne à 13 mètres, on n'a pratiquement pas de touche. Donc, et comme vous voyez d'ailleurs aussi, même nos équipes voisines, elles pêchent qu'à l'anglaise. Donc je crois que à ce niveau du parcours, c'est plutôt l'anglaise qui va faire l'affaire. Mais bon, à gauche, à droite, ils prennent un peu plus de poissons que nous, faut le dire. При нас на щеките почти нямаме калванета. Всички риби се уловиха на по-далечната дистанция на мачов риболов. Доколкото виждаме и при нашите съседи от другите сектори ситуацията е подобна. Окей, mais nous avons vu que l'équipe de l'Allemagne, je pense, a pris... Non, l'équipe de France a pris du carpe à 13 mètres. Oui. Je veux pas dire qu'il n'y a pas du tout de poissons, mais c'est pas la même chose que les jours précédents où on prenait quand même, à partir de la 2e heure, on prenait quand même plus de poissons à la 13 mètres. Mais là, aujourd'hui, c'est vraiment beaucoup moins que d'habitude. Mais bon, en général, on dit mauvais entraînement, bon match. Espérons que cette règle-là, elle compte toujours. Ситуацията се променя непрекъснато. Възможно е в онзи бокс да са уловили риби на 13 метра. Поначало при нас ден с ден не си прилича, но ние казваме, ако не ти върви в тренировката, ще върви в състезанието. Merci beaucoup, Viviane. De rien.
Виждате една част от червеите за захранка и за стръв, които се използват от състезателите на световното първенство. Виждаме, това са касетки с бял червей. По данни на официалния снабдител с тръв на шампионата, господин Ивайло Христов, за първенството ще отиде около 1,5 тона бял червей, около 200 кг пинки, 800 литра фуил, това са съвсем дребни ларви на комар, които се използват за захранка. 200 литра вердеваз за стръв, това са по-едри ларви на комар, които се използват за стръв за качане на куките. Половин тон земен червей, което е наистина огромно количество. So for the World Championship, the bite, the official distributor to the bite, Mr. Ivailo Hristov, tell us that in the training session and in the competition there will be 1.5 tons white maggot, 2,000 kilos pinky, 800 liters of joker, 200 liters of Hieronomus and half ton Dendrobiana. It's a very big quantity. Това е капитан на румънския национален отбор. Comment vous appelez? Eugen Baltac, c'est mon nom. Eugen Baltac се казва. Comment passe l'entraînement pour votre équipe aujourd'hui? Как минава тренировката на вашия отбор днес? Aujourd'hui, c'est bien se prendre deux carpes. Les deux compétiteurs a deux carpes et deux, trois carassins. Днес е добре. Почти всички състезатели имат по един или два шарана и по няколко каракудя. Le problème était le толстолобик. Avez-vous pêché aujourd'hui le толстолоб? Проблема беше толстолоба. Днес хващате ли толстолоб? Не. Ça c'est résultat, par exemple, dans un changement de l'amorce? Това е резултат на смяна в захранката ли? Oui. Да. C'est le résultat de l'amorce. Les amorces ne font nuvolo. Ние направихме захранка, която не прави облак и стои по-компактна на дъното, в резултат на което успяхме да избегнем толстолобите. Quelles sont vos tendances pour aujourd'hui et pour demain et quelle est la tâche de l'équipe de la Roumanie? Quelle place doit prendre-t-elle? Какви са очакванията ви за утре и каква е задачата пред националния отбор на Румъния на това световно първенство? Maybe top 10? No, top 10. 10, 15. Между 10 и 15 място. Okay, thank you very much. Okay. Good luck. Комшите от Румъния току-що се похвалиха с доста успешен риболов. Всеки от техните състезатели е успял да улови по един или два шарана и каракудие. Това е хубаво. Румънците последните години, а и преди това, развиха доста добре състезателния риболов. Имат, може би, едни от най-добрите шаранджи в света. Разполагат с страхотни места за риболов, като делтата на река Дунав. Каналът за това световно първенство беше зарибен с значително количество риба. Аз ще помоля след това президента на нашата федерация, господин Георги Михайлов, да разкаже за целият зарибителен план, който беше осъществен от Българската федерация по спортен риболов тук на канала. Доколкото се спомням, само каракудите и то от едно пускане, без да борим местните в канала, бяха около 13 000 бройки, ако не ме лъже паметта. Едно сериозно зарибяване. Отделно беше зарибено с шарани с тегло между 500 и 700 грама. Отделно има шарани с тегло между 1 и 2 кг, а има и риби пак от шарана с тегло над 5 кг, които вече борят се като истински торпеда и изваждането им в състезателни условия, ако не е невъзможно, то поне е изключително трудна мисия. Зрелищно. Да, но например на нашето републиканско първенство шампиона на България Веско Василев успя да извади шаран с тегло 4,5 кг. Така че аз очаквам по време на световното, а може би още днес на тренировката,
да бъде преборен някакъв такъв звяр. Всички състезатели казаха, че са закачали по някоя голяма риба, но общо взето резултата винаги е бил скъсване на линията. В момента виждаме в един от боксовете, към които се придвижваме, на мачова въдица, закачен един по-добър екземпляр, може би това е Шаран. Националния отбор на Литва. Националния отбор на Литва. Да, това е хубава риба, личи се, че се бори много упорито, разпъва аванса. Ето вижте, той е съвсем спокойно и хладнокръвно бори рибата. Това е един от най-критичните моменти, когато вече рибата бъде приближена към брега и нейното уморяване, така да се каже, вече ще се извършва в последните метри. Именно в тази ситуация риска рибата да се откачи е най-голям, тъй като ще състезателя трябва да вдигне въдицата си нагоре. Ето вижте, тя започва да се обръща. Това е най-критичният момент, но ето, той успя да го извади. Впрочем, това не е толкова голяма риба, но аз си мисля, че тя беше закачена някъде за гърба или за опашката. По тая причина тя се бори много по-упорито. Съпротивлението и във водата е по-голямо. Много по-голямо съпротивление. И реално ние останахме от начало с впечатление, че това е някакъв шаран около килограм, докато всъщност видяхме, че това е каракуда с тегло около 200-300 грама. Литва са изключително симпатичен отбор, много френдли, много приятелски подхождат към всички останали. Аз определено симпатизирам на тях. Как иде от тренинг националния команде Литве? Сейчас 2 сутки уже пошли. Ничего, спасибо, хорошо идет тренировки. Все зависит от зоны, где сидит спортсмены. Если здесь в начале канала или в конце канала, то лучше клюет. Возле масла тоже лучше клюет. Ну, приспосабливаемся. У нас другие условия, у нас похолоднее, температура пониже. Уже у нас 18-15 градусов и нет так много карпов. Но немножко мы приспосабливаемся ловить такую рыбу. Что вы ловите сегодня? Карпы или карасы? Большинство ловим карпы, да. Карасей очень мало. А толстолобики вы сумели элиминировать из захоранки? Практически сегодня нет толстолобиков. Может быть, в этой зоне нет толстолобиков, а может быть, уже приспособились их не ловить. Спасибо. Желаю вам успех. Удачи. Ето, литовците също се похвалиха, че са успели да елиминират толстолобите и имат общо взето приемливи резултати на базата на това, което каза техния капитан. И акцентират на риболова на шаран, въпреки че няма традиции, както обясниха при тях, този риболов не е широко разпространен, няма толкова много от този вид. Те са по-хладна прибалтийска страна. Не знам, аз никога не съм ходил там за риба, но прави впечатление, че техните съседи от Латвия пък въобще не се явяват на този шампионат, за разлика от това, че участват примерно в пастъровите дисциплини, в риболов на пастърва с изкуствени примамки, разбира се, участват на световното първенство по подледен риболов. Но да се надяваме, че латвийците ще успеят да направят добро представяне в шампионата. Както казах, аз съм симпатизиран на тях. Изключително интересен отбор, много атрактивен и много приятелски настроен, което е много важно за такъв престижен форум. В следващия бокс вече е българския национален отбор. Нашите момчета, които проведаха тук трите кръга от републиканското си първенство тази година и наистина смело може да се каже, че най-добрите състезатели от тях успяха да намерят място в националния отбор. Представяме Пламен Пантелеев, който заедно с Калин Митранов ръководи като треньор и капитан националния отбор на България по спортен риболов за световното първенство. Как протича подготовката на българския тим и каква оценка бихте й дали? За момента така паднахме се в доста слаб бокс. Въпреки това пак успяхме да вкараме прилично количество риби в началото, след което рибите спряха да
кълват. Имаше една такава пауза от половин час. Сега пак лека по лека се настаняват в бокса и се надявам до края на тренировката да поизчистиме някои корекции в риболова, за да може да си направим правилните изводи за утре. Какви видове риба кълват повече днес? Шаран, каракуда? Като всеки ден в началото започва да се ловят повече каракуди, постепенно навлизат и шарани, като изместват каракудите. Как стои при вас проблема с толстолова, от който всички отбори се оплакваха до преди няколко дни, но сега, поне от това, което говорихме с капитаните на отбори в съседните боксове, те се похвалиха, че са успели да елиминират присъствието на тая риба в хранителните им петна. Ние от самото начало нямаме почти никакви проблеми с толстолопите. Храната, която използваме е така, ако може да се каже, оттренирана още от преди това. Имаме доста състезания тук и това сме го изчистили още от преди тренировките на състезанието. От време на време се получава така, че влизат на места толстолопи, но това е в зоните, където просто ги има много. Но при нас влизат единични риби. Днес на щеката ли е по-удачен риболов или на матча? Защото, примерно, капитанката на националния отбор на Люксембург Вивиан се оплака, че на щеката нямат калаванята и абсолютно целият им улов е резултат на мачове риболов на по-дългата дистанция. Ами при нас е така, така от самото начало. Риболова ни се върти основно около мачовете. Щеките са ни така малко на по-заден план. Просто момчетата свикнали и се чувстват по-сигурни в риболова на матч. По-добре го практикуваме спрямо щеката и затова се насочваме основно към него. Благодаря. Успех. Ето Оги от нашия тим лови прилична риба. Може би каракуда, доколкото успях да забележа. Стори ми се за момент, че може би е муронаж. Това е един вид риба, който също присъства в канала, макар и да не е основна цел за улавяне от нашите състезатели, които, както и Пламен каза, се целят основно в шарана, тъй като е по-голям като килограми. И се обстановката на канала от трите кръга на републиканското първенство до сега. В републиканството се ловяха повече каракуди и шараните, които излизаха, наистина бяха бонус риби. Сега е обратно. Целенасочено търсим шаран. Нямаме информация, аз специално нямам информация кога и как е дозарибявано и въобще кога са пускани последните риби, дали преди последния кръг, дали след последния, тъй като беше пуснато едно значително количество шарани точно в с това тегло около 500-700 грама. Но аз преди шампионата разговарях доста дълго с нашия републикански шампион Веско, който тогава разказа, че наистина на републиканското първенство се е ловило предимно на далечната дистанция с мачовете, но самия той прогнозира, че щеката също може да бъде опасно оръжие в ръцете на всеки състезател. Така че ще видим какво ще излезе, но наистина, както и самия Пламен каза, при тях основната тактика е риболов на мач, което разбира се, ако се наложи да се използва щека, всеки от тези наши състезатели е безкрайно опитен и е способен веднага да мине към риболова на 13 метра дистанция. Виждаме ги точно в момента Симон Симонян и Веско Василев, които ловят на щека. Техният анализ и прочит на водата започва всъщност с щеките в момента. Може би да, зависи Пламен какви задачи им е поставил. Искам да кажа и за двамата капитани, че са отлични риболовци с страшно много опит. Калин е от Стара Загора, Пламен е от София. Наистина така много добър избор на спорттехническата комисия на федерацията за хора, които ще се занимават с чисто спортната подготовка на нашия състав. Добра риба е на варицата на Калин. Сега ще видим какво ще излезе. Предполагам, че шаран поне с тегло 1 кг. В предишните дни Евгений Милев, доколкото се спомням, успя да извади едно чудовище почти 3 кг. Но пак казвам, това са риби, които са много трудни за улавяне, специално шараните над 2 кг. Те не че са трудни за улавяне, а са трудни за изваждане, тъй като се борят страшно много и виждате, че все пак периметъра на борбата е ограничен в рамките на 10 метра, като по регламент рибата може да отиде и в съседния бокс. Но ако заплете въдицата на съседния състезател, тя не се зачита и се връща обратно във водата.
Казахме още веднъж, че това са трудни за улавяне риби и след 4 дни тренировка и сега след 5 официален тренировъчен ден, те ще стават все по-трудни, защото голяма част от тях вече са уловени. Да, вече са бодени поведнъж, колкото е това увеличава техния инстинкт за самосъхранение. Но хубавото е, че тук на канала пък риболова е перманентно забранен. Канала се използва изключително и само за състезанията от националния шампионат, за световното първенство. И при тая липса на риболовци, нали, ежедневно присъствие, от друга страна рибата е по-спокойна и кълве повече. Но наистина голяма част от рибите, особено тия, които са хванати веднъж, вече са по-трудни. Ето. Успешно кепчосване. Да. Шараните много се борят. Както видяхме, тази риба дори може би няма 1 килограм. Но точно това е правилната техника на вадене. Спокойно, търпеливо и най-вече сигурно. Да пожелаем успех на нашия отбор. Виждаме националния отбор на Босна и Херцеговина. Техният крайен състезател, който лови до нашия, вляво от нашия Евгений Милев, е уловил добра риба при всички положения, макар и да, може би не е от порядъка на килограм, но е най-вероятно става въпрос за доста добра каракуда. Сега ще видим. Не, бори се. 1,5 метра от ластика вече е изваден, което означава, че може и шаран да е. Зависи кой с каква дебелина на ластика. Да. И на мен ми се вижда, че това е шаран. Отведени, това всъщност се оказва амур. Или амур, или толстолоб. По-скоро толстолоб, да. Голяма уста. Перфектно закачена риба. Но не се зачита по регламента в състезанието. Какво да, аз и на мен ми се вижда, че е толстолоб заради тая голяма уста, която е отворил във водата срещу нас. Те ще погледнем, ако го върнат обратно във водата, значи е толстолоб. Те не ги прибират в живарниците. Между другото, тук състезател на националния отбор на Русия успя да улови дори сом. Всъщност сомче с тегло около 5 кг, но доста прилична риба. Да, категорично това е толстолоб. Вие представете ли си какво разочарование настъпва в риболовеца, на когото отначало му е ударила хубава риба и след това изведнъж се разбере, че тя не се зачита в класирането. Това е един от най-известните риболовни журналисти на Франция, Никола Беро, от електронното издание Info Pêche. Сега ще го запитаме какви са първите му впечатления от официалната тренировка. Той пристигна вчера, днес е за пръв път на канала. Monsieur Béraud, qu'est-ce que vous pensez pour l'entraînement officiel d'aujourd'hui? Qu'est-ce que vous avez vu au canal? Je pense que c'est déjà un parcours magnifique parce que c'est tout à fait rectiligne, tout le monde est à la même distance. Мястото е чудесно, дълбочината е абсолютно еднаква, условията са еднакви за всички, всички са на абсолютно еднаква дистанция, както един от друг, така и от лентата. J'ai déjà vu 4 épreuves internationales, c'est la 5e épreuve que je vois ici. À chaque fois, il y a eu beaucoup de poissons. В България съм бил 4 пъти до тук на големи международни първенства. Сега съм за 5 пъти. Този път наистина е с всяко следващо състезание става все по-добре организирано, но това като организация е наистина перфектно. Alors je pense que la pêche a été un peu difficile ce matin, mais parce qu'il n'y avait pas du tout de vent avec le soleil qui tapait vraiment fort sur la surface. Et les poissons ne bougent pas tellement quand il n'y a pas beaucoup de vent dans ce type de plan d'eau. Мисля, че днес риболова не е толкова активен поради причината, че отначало нямаше вятър, грееше слънце и рибите бяха малко мудни, не се движеха чак толкова много. Donc visiblement les poissons réagissent très vite après l'amorçage, il y a du poisson à faire. Ensuite, il y a une pause dans les touches, beaucoup moins de touches. Et après, vers la fin de la partie de pêche, à nouveau, les poissons reviennent
assez en nombre. Очевидно е, че когато при първоначалното захранване рибата реагира много бързо. Всички улавят по няколко риби, след това темпа на кълването спада, за да се увеличи след това с течение на времето и към края на тренировката. Alors, vous avez été ici en Bulgarie en 1989 au premier championnat mondial qui a été organisé ici. Quels sont vos souvenirs? Въпрос е, той е бил на първото световно първенство по риболов, организирано в България през 1989 година, отново тук на Гребния канал в Пловдив. Какви са му впечатленията и спомените от тогава? Le principal souvenir que j'ai du championnat du monde 89, c'est le nombre de personnes qui étaient venues voir l'épreuve. Il y avait énormément de public très passionné. Първият ми най-голям спомен беше невероятното количество публика, което беше дошло да гледа съревнованието. Това страшно много ме впечатли. Il y avait eu aussi la cérémonie d'ouverture dans l'amphithéâtre, c'était absolument magnifique. Церемонията по откриването беше в амфитеатъра, който е почти направо вълшебен. Et puis bon, pour les Français, c'était un mauvais souvenir parce que la France avait terminé 13e, très loin du podium. Като французи нямам лош спомен от самото състезание, тъй като Франция завърши на 13-то място, доста далеч от подиума на победителите. Mais bon, le vainqueur individuel, c'était Tommy Pickering. Et le Pays de Galles qui avait gagné son premier titre de champion du monde par équipe. Malheureusement, ils ne sont pas là cette année. C'est dommage. Първенци станаха националния отбор на Уелс, който спечели първата си световна титла тук. За голямо разочарование те не успяха да дойдат да участват на това световно първенство. Quelle était la différence entre la pêche et les poissons dans le premier mondial ici au canal et maintenant? Какви бяха разликите в чисто риболовен план и видовете ловени риба на това световно през 1989 година и сега? À l'époque, il était possible de pêcher en jetant des asticots à la fronde pour prendre les carassins et les carpes, mais maintenant, c'est pas tellement possible à cause des ablettes. Il y a beaucoup d'ablettes. Преди беше възможно да се използва тактика на захранване с прашка и бели червей, за да се привлекат каракудите. Сега това е почти невъзможно да се направи, тъй като има оклей, който веднага се събира на белия червей, подаден с прашка. Il y avait aussi des vimbas. Имаше моронажи. Et il n'y avait pas ce que vous appelez les tostolovic ou и нямаше толстолоби. Non, voilà. Mais sinon, il y avait eu des gros scores, des scores entre 7 et 10 kilos. Но имаше отлични резултати между 7 и 10 килограма. Je pense que c'est possible que demain on ait aussi pour les meilleurs autour de 10 kilos. Мисля, че утре е напълно възможно най-добрите състезатели по сектори да уловят поне по 10 килограма. Мерси beaucoup. Merci à vous. Отбора на Полша. Една традиционна сила в риболовния спорт. Отбор с когато всички се съобразяват. Предполагам, че и техните резултати днес са добри, може би са доволни. Но между другото имат много голяма дисциплина, страхотна организация. Винаги на тренировките на състезанията са облечени в абсолютно еднакви екипи, което показва един много добър отборен дух и спазване на отборната тактика, без стремеж да се правят излишни импровизации повече от необходимото. Съседите от Македония също не е лош отбор, въпреки че се оплакаха още преди това от недостатъчно финансиране, но в крайна сметка това са проблеми, които има не само при тях, а и в всички отбори, особено тези от Източна Европа. Самите те нямаха кой знае колко големи надежди за класиране, да кажем, в топ 10, но в никакъв случай не бива да бъдат подценявани, тъй като се личи, че също са грамотни състезатели и знаят какво правят. Ето сега тук обаче виждаме техния състезател, който изпусна 2 поредни калаванята на щеката. Вижте как залъгва рибата, придърпа лекичко, после оставя плувката да се движи по течението. И този път успешно. И този път успя да улови. Разбира се, това е един съвсем дребен оклей, може би с тегло не повече от 15-20 грама. Това не е риба, която ще му реши състезанието, но е по-добре все пак да има някакво тегло, макар и минимално отгоре, тъй като често в състезанията по спортен риболов при премерванията имаме доста сходни улови. Всеки грам е
много важен, макар че при тези големи риби, които се ловят с различна големина, различно тегло, шанса да се стигне до такъв резултат не е особено голям. Виждаме обаче, че той хвана втори оклей тук. Означава, че в момента тенденциозно търси, може би, тази риба, за да успее да направи такъв риболов, евентуално и такова заключение, което ще му помогне после в състезателния ден, ако случайно на неговото хранително петно, на неговите хранителни петна не се завъртат каракуля и шаран. По-добре да търси оклей все пак. По принцип, тая риба се лови на така наречения метод на късо, в смисъл с една съвсем къса пръчица от порядъка на 2-3 метра и ги ловят наблизо. Доста по-близо, отколкото на тая 12-13 метрова дистанция, но ето той започна да скуби оклей. Това е твърде интересно, между другото. Аз през тия 5 дена видях съвсем малко хора, които да ловят целенасочено по този начин. Че ли за пръв път се случва това, сега на световното първенство? Той захранва хвърля малко храна съвсем близо до себе си, очевидно с цел да привлече дребосъка на малка дистанция. Ако успее да изтегли пасажа още към брега, може би тогава ще му влезе в употреба 3-метровата къса варица. Ще почне да лови на късо. Предполагам, твърде възможно е това да е неговата тактическа задача в този ден. Той се занимава единствено с това как се развива риболова на късо и при евентуално отсъствие на други риби да започне да дърпа поне такива с цел. Все пак да не е последен, да се класира на малко по-нагоре от дъното. В състезателните дни ще видим дали тази стратегия ще се работи. В момента сме в сектора на националния отбор на Русия, където лови настоящия действащ световен шампион Юрий Сипцов. Той стана победител на световното първенство през миналата година и по всеобщо мнение е един от най-големите риболовци, една от най-големите звезди, чието представяне ще се следи с изключителен интерес тук на Гребния канал в Пловдив. Виждаме, че Юра в момента също е заложил на щека, за да и опитва риболов на близка дистанция. Вчера успяхме да разговаряме с него и той така сподели от свободните тренировки впечатление, че риболова за него върви равномерно. Съвсем спокойно и във всеки един от състезателните дни това, което си е бил планирал, се е получило. Да. Значи, аз знам, че той ходи почти непрекъснато за риба. Не мога да кажа дали е професионалист или работи нещо друго, а пък риболова му е хоби. Но наистина той е младо момче по принцип, но от толкова много практика и риболовни излети успял да формира в себе си един страхотен състезател, който е неясно какво трябва да се направи във всеки един момент. Ето той лекичко повдига плувката, след това я пуска надолу. Все още няма кълване. Търси по този начин атрактивно презентиране на стръвта. Тя обикновено стръвта се пуска може би някъде на самото дъно. Сега зависи по преценка на състезателя. Може да легне, може да бъде легнала на самото дъно, може да бъде леко издигната, може да бъде буквално на дъното и да чука по чинята и по пясъка. Всичко зависи от това. И това са хора, които знаят какво им се случва от друга страна на линията във всеки един момент и са наясно какво презентират там и какво би могло да се случи. Как идет для сборной команде официальная тренировка? Ну, здорово. Сегодня последний день, уже самые тонкости. Что вы ловите? Карпы, карасы? Карп, карась. Карп, карась. Да. Амуров сегодня не было. Амуров не было. А у вас есть сегодня толстолобики или вы успели элиминировать? Нет, толстолобик ни одного. За все время мы поймали, по-моему, 3 штук на всех за 5 дней. А у вас чем результат? На риболов на 13 метров или по-английски на 30-35? И так, и так. И так, Да, нет разницы. да. Потому что, скажем, люксембургская команда сказали, мы на 13 метров ничего не поймали, все только на 30-35. Ну, тут видно, зависит еще от зон, где, потому что там внизу, там и на 13 метров хорошо клюет, очень хорошо. Какая какое задание сборной команде для чемпионата мира? Будет первый, третий?
пятая, десятая. Ну, конечно, первое. Первая. Ну, а как по-другому? Там как получится, но всегда надо быть Для первым. нашей команде, скажем, это классироваться топ-10. Ну, как получится. Конкуренция большая. Да, а стремление, конечно, медали. По-любому. А как по-другому? Вы были в прошлых годах здесь на соревнованиях в Болгарии? Здесь в Болгарии нет, а у нас трое были уже 2 раза. Сейчас третий раз. Это Юра, Илья и Сергей. Как вы думаете, турнир получается классным для вас? Ну, я думаю, должен быть. Я думаю, должен быть. Это интересно, потому что здесь клюют карпы, большие рыбы, нет красноперки и малые рыбы. Самое главное, уклейки нет сейчас. Самое главное уклейки. Да, а то бы сейчас все сидели, бы уклейку ловили. Спасибо, желаем вас успех. Удачи. Виждаме с розовата риза в сектора на Руския национален отбор техният консултант Божидар Тодоров Папарака, известен български риболовец, който ни подсеща, че руснаците ловиха предните дни, откакто да ловят предните дни няколко бели амура с тегло между 5 и 6 кг. Един от тях дори щупи щеката на един от състезателите. Колко струваше тази щека, която я щупиха? По 3-4 хиляди евро. Но похвалиха нашите майстори в Пловдив, че са успели да я оправят много бързо. Добра атестация и за риболовните умения, и за майсторските умения в България. Да видим следващия отбор. Божидар е много добър, много опитен риболовец, със страшно много опит. Той от Пловдив присъства на десетки или стотици състезания тук на канала и решението на Руския национален отбор да го наеме за консултант в никакъв случай не е лошо. Техният риболов като че ли от към трофейни риби се получава за сега може би най-добре. Той самия ни подсети, че те са успели да уловят амури предните дни. Но и останалите отбори, които бяха при това по трасето, през които минахме, никой не спомена днес амура като вид, който е активен. Това вероятно би могло да се дължи на всички тези причини, които споменахме, спирането на течението, на втичането на вода в канала, което променя течението, липса на вятър. Националният отбор на Белгия. Да. От тяхна страна също е и Ролан Марк, който е председател на техническата комисия на състезанието и на практика е човека, който организира световното първенство. Страстта на белгийците. Значи това в тия касетки в дясно, това е бял червей, това са всичко ларви на мухи. Но са ларви на различни мухи. Белият червей е на обикновената домашна муха, докато тия по-малки ларви пинки, от тях след това се излюпват едни огромни зелени мухи. Аз ги наричам муха месарка, за да не ги нарека след другото им име от отходните места. Ето го, това е Ерик Дивенти, който от вас е гледал последните 2 издания на Fishomania, това голямото риболовно състезание в Англия. Той участва и в двете. Ето лови каракуда, размер шамарче, но деца вика, самото изваждане на риба от този калибър в никакъв случай не може да се окачестви като лошо събитие. Успя да говориш с него и да разбереш мнението му. Най-добрият им състезател. Той участва в последните 2 издания на голямото риболовно състезание в Англия Fishomania и дори през 2015 година състезанието е 5 часа, той до 3-тия час водеше в класирането и то не е срещу кого да е, ами срещу англичанина Уил Райсън. Но на 4-тия час нещо се случи, те бяха един до друг. И Уил Райсън по някакъв начин успя да изгони рибата от сектора на Дивенти. И Ерик стоя 1 час без риба, в резултат на който завърши втори, а Райсън взе първото място. Сигурно утре ще имаме... Да, това е нормално, тъй като той не е професионален състезател. Той работи като лаборант в една лаборатория в Люксембург и общо взето риболова му е хоби, като за човек, който не работи риболов и не е професионалист, той се справя просто отлично. Сигурно ще имаме възможност утре и в другия ден на състезателните дни да наблюдаваме подобни пресичащи стратегии от страна на някои състезатели. Да. Но нека да започне турнир, нека да започне неговата същинска състезателна част и тогава може би ще успеем да покажем всичко това. Благодаря за вниманието. Аз съм до тук, тъй като имаме други задължения по организацията на световното първенство, но
екипът ще продължи нататък по трасето, за да ви представи останалите отбори. Довиждане от мен, до нови срещи утре и в неделя. Вече сме в бокса на отбора на Гърция. Един съвсем млад тим, който за първи път участва на световен форум. Но интересното е, че Гърция, която е страна с големи традиции в морския риболов, сега вече представя и отбор в сладки води. Отбор, който има и подготовката и техническа, и морална, и психическа, за да се справи с това предизвикателство. Цялата гама от оборудване, което е необходимо, за да си успешен състезател, присъства и при тях. Готови са да ловят по всички възможни начини, и на щека, и на мач, и на къса варица. Интересно ще е да видим какво ще се случи по време на състезателните дни. Пред бокса на претендентите, може би за световната титла на едни от претендентите, отбора на Англия, коментираме тренировъчния ден сега с Тони Исаков. Тони, здравей! Здравейте! Прави ли ти впечатление нещо по-различно днес, специално в подготовката на тима на острова? Значи ние малко късно пристигнахме от Кюстендил и самата подготовка на захранката не бяхме свидетели на нея, но пък цялото захранване така подробно го проследихме и което ми прави впечатление, че англичаните специално, защото ние гледаме само англичаните в момента, захраниха с 55 топки на матч, което е огромно количество. Защо вкарват толкова храна? Ами, според мен първата идея на тях е да не дохранват допълнително през 4 часа на матч. Но за съжаление, в продължение на 1 час извадиха само 3 риби. И това ги накараха да почнат да дохранват отново. Рибата определено сега, дали заради топлото време, но не е активна. И не върви риболова, според мен, аз мисля, че и според тяхните очаквания. Прави ми впечатление, че изобщо не ловят уклей. Даже и въдици не са извадили за уклей. Защо? Нали си е техна тактика. Въпрос е утре и други ден какво ще направят. Сега тук случайни хора минават, казват, че се крият, нали, не ловят, което абсолютно не съм съгласен. Момчетата от Таня се раздават, всичко са опънали, направили, захранили, което няма шанс просто да се крият. Така че ще видим и утре какво ще се получи на практика. Прави ми впечатление, че повечето отбори ориентират стратегиите си към риболов на шаран. Абсолютно печелившата тактика е на шаран. Но при положение, че в момента няма ветър и не иска да кълве нито шарана, нито каракулата, уклейката е рибата, с която спокойно нашите момчета от нашия национален отбор правят по 5 кг уклей. Така че, който заложи нуклея, франсетата специално са майстори на късата пръчка. Според мен, ако така върват нещата, очаквам моите фаворити да са Франция, отбора на Франция. А иначе за другите, които наблегнат на шарана, може би 4-5 шарана, ако извадят за тези 4 часа, ще са в първите 5 в сектора. Така поне според моите очаквания. Успя ли нещо да откраднеш от познанието, което в момента е разпределено тук по състезателната линия в боксовете? Ами, общо взето има някои малки неща, но тези хора, които ги гледаме в момента, те са ни показали и научили и те не крият нищо в списанията, в телевизиите, които непрекъснато ги снимат, така че общо взето всичко ни е ясно. Сега и те имат някакви тайни, естествено, които не ги показват, но аз не виждам някакви драстични неща. Нашето оборудване е абсолютно същото. Във всеки едно отношение, като се почне от кука до въдици, до, нали, може би тактически са доста по-напред от нас. Ама нашите момчета, мисля, че за сега, така и съм ги наблюдавал в републиканското, много добре ловят и моята надежда, че ние ще сме в тройката. Имаме ли шанс още да държим преднина по отношение на подготовката и на познанието за гребния канал пред хора като Уил Райсън, Алън Скотър? Аз съм бил тук на 2 първенства на канала и винаги сме се представили на световно ниво. Значи самите англичани, когато са ни виждали в чужбина, са ни питали винаги, след като са минали първенствата, винаги са ни питали кога ще има на Пловдив на канала състезания. Самата идея, нали, че сме се представили много добре, ни кара да се радваме, че сме българи. Да ви представя нашата приятелка Сандра Скотър, която е съпруга на Алън и която в момента е тук, за да наблюдава състезанието. Sandra, what do you think about this official training day?
Well, it is obviously the last training day, and when we arrived about an hour into the training, there wasn't a lot happening. But England have got a lot of runners here this week. They've come back with some information, and Mark Downs has got the lads changing a little bit and working on techniques that they've brought back, and the lads are catching a few more fish. Is this work? Is this working? Is this working? What do you? Yes. Well, most of them are in the under-23s team or were. So the younger English international anglers are here, and they've worked some methods out, and hopefully they're helping the team to catch some fish. Okay. I wish you a great success. Okay. Thank you. Thank you. Чухте Сандра Скотърн, също световен шампион по риболов за жени, която ни обясни, че все още Англия търси най-подходящия начин, по който да намери онзи риболов, който ще направи от претендент за титлата наистина нейн носител. Все още англичаните търсят своя подход към рибата в канала. Все още не са изчистили своята състезателна стратегия напълно, но и това се надява Сандра да се получи днес. Попитах я дали това ще се работи наистина до края на днешния ден. Тя е напълно убедена, че това ще се случи, но не само за нейния тим, а и за всичките 34 отбора, които участват тази година в Световното първенство по риболов на плувка тук в Пловдив. Вече сме пред бокса на тима на Унгария. Един от претендентите за топ 5 на Световното първенство по риболов. В състава на техния отбор е и двукратният световен шампион Валтер Тамаш. Вчера успяхме да разговаряме с него и за това каква е нагласата въобще на отбора за представяне в България на Гребния канал. Място, което той много добре познава и както стана ясно от разговора ни, може би за 4-те пъти, в които е ловил тук на Гребния канал, и 4-те пъти ситуацията е била различна. 4 пъти в България, 4 пъти различен риболов. Затова и все още начините, по които той лови, всъщност са в цялата палитра, в целия спектър от риболова на плувка. Да видим наистина как ще се представя днес в тренировката, защото виждаме, че отново залагат на риболова с щека. Специално Валтер Тамаш лови с нея в момента, а неговите партньори, другите състезатели от тима на Унгария, изпробват и мач, изпробват и по-дълга дистанция, за да намерят онези хранителни петна, където ще им позволи ситуацията да развият риболова на шаран. Определено и тяхната тактика ще е съсредоточена в търсенето на големите бонус риби. В бокса на Сърбия интензивно тече процес по захранване. Виждаме, че състезателите са се ориентирали на нашата съседка да търсят риболов в средна дистанция на около 15-20 метра. Вече температурата се покачва и на водата, и на въздуха. И това дава възможност на състезателите да се опитат да намерят точно този тип храна, която ще активира ленивите риби. Вчерашният ден беше много успешен за сръбския тим. Те успяха да направят няколко бързи серии, в които извадиха и шаран, и амур, и доста солидно количество каракуда. Имат вече почти изчистена представа за това как ще се получи за тях риболова в състезателните дни и какво точно ще променят, за да го направят възможно най-успешен. Тима на Португалия преследва златната среда на 63-тото световно първенство по риболов на плувка. Целият тим е достатъчно добре подготвен и технически и психически. Въпросът е, че за тях ще е важно в утрешния и в други ден, в състезателните дни, да покажат наистина на какво са способни в риболова на шаран. Цялата им тактическа схема е ориентирана към търсенето на бонус риби. Виждаме, че и петимата състезатели, които в момента са на състезателната линия, ловят с мачови варици. Да видим дали ще сработи по време на състезанието и тяхната тактическа схема. Може би атракцията на първенството тук на Гребния канал в Пловдив е тима на Южна Африка. Интересното е, че състезателите от африканския континент се представят
много успешно на състезанията по сладководен риболов, имат традиции и успяват да ги защитят по подобаващ начин. Интересното е, че тук на Гребния канал те ловят много интензивно и търсят всякакъв вид риболов, който може да им донесе успех. Вчерашния ден заложиха изцяло на щеките. Почти през цялото време на тренировката, на свободната тренировка, ловиха на щека и правеше впечатление, че успяха да хванат и шаран, успяха да хванат и каракуда. Повечето от видовете риба, които има тук на Гребния канал, тима на Южна Африка вече познава като цел за състезанието, което предстои утре и в други ден. Отбора на Черна гора в подготовка за състезанието утре и в други ден. Официалната тренировка за тях върви сравнително успешно. В момента и температурата вече е достатъчно висока. В обедните часове на Гребния канал интензивността на кълванията спада рязко и в момента най-важното е да се намери правилната стратегия, която в тези дупки, когато няма активна риба, да се направи схема, по която да се търси все пак нещо, което може да се закачи на варицата. Отбора на Кипър също дебютант на световно първенство, но както се личи от официалната тренировка днес, добре подготвен и наистина с достатъчно амбиция да покаже, че дори и най-младите могат да ловят успешно. И те ще разчитат по време на състезанието, както се личи и по улова, който правят в момента, на състезателните риби в Гребния канал, на каракурата, на шарана. За днешния ден амур все още няма, но това не пречи на състезателите да подхождат сериозно и да търсят най-добрата печеливша стратегия за предстоящия финал. И в отбора на Украйна тренировката върви в интензивно темпо. Повечето от състезателите на страната са се подготвили за риболов на шаран и се надяваме наистина от тях да видим едно атрактивно и много емоционално представяне. Да видим в състезателните дни дали те правилно са разчели информацията, която канала им дава в момента. На свободните тренировки тяхното представяне беше също много атрактивно, както и на руснаците. Очаква се наистина много успорено състезание, в което и Украйна да се намеси за призовите места. Ето едно кълване на шаран, което е било успешно и в момента състезателя на Украйна се опитва да измори рибата, така че по възможно най-внимателния и елегантен начин да я приближи до себе си. След което с кепчето бавно да я гребне и да я извади на брега. Това ще му донесе много точки, защото със сигурност рибата не е малка. Прословутия величарски хумор. В съседния бокс, където лови друг състезател на Украйна, започна вече и коментара: защо този малък шаран го бавиш? Не е ли време вече да го изкараш? Той е толкова малък. Ето, видяхме го вече наистина в кепчето на състезателя. Добра състезателна риба. Финландският национален отбор в активно състезателно темпо и за тях тренировката се получава много добре. Печната информация ще е и най-важна за подготовката на началото на утрешния старт. В съботния ден първият час ще бъде използван точно за това. Да бъдат събрани рибите, които днес са се оказали на местата и които състезателите вече са ловили. Риболова ще става все по-труден и не само за финландския отбор, а и за всички останали. 2500 метра състезателна линия, повече от 200 претенденти от 34 държави, тонове риба във водата, тонове храна за нея.
Това е 63-тото световно риболовно първенство.